Рахил като видя, че не раждаше деца на Яков, тя завидя на сестра си и каза на Яков: дай ми деца, иначе ще умра. А Яков се разгневи на Рахил и каза: нима съм аз, а не Бог, който е лишил утробата ти от плод? А тя отговори: ето слугинята ми Вала, влез при нея и тя да роди на коленете ми, за да придобия и аз дете чрез нея. И така тя му даде слугинята си Вала за жена, и Яков влезе при нея. И Вала зачена и роди син на Яков. Тогава Рахил каза: Бог отсъди за мен, послуша и гласа ми и ми даде син, затова го наименува Дан. И Вала, слугинята на Рахил, пак зачена и роди втори син на Яков. Тогава Рахил каза: силна борба водих с сестра си и надвих, затова го наименува Нефталим. Когато Лия видя, че престана да ражда, взе слугинята си Зелфа и я даде на Яков за жена. И Зелфа, слугинята на Лия, роди син на Яков. Тогава Лия каза: щастие дойде, затова го наименува Гад. И Зелфа, слугинята на Лия, роди втори син на Яков. Тогава Лия каза: честита съм, защото честита ще ме нарекат жените, затова го наименува Асир. А през времето на пшеничната жътва Ровим, като излезе, намери мандрагорови ябълки на полето и ги донесе на майка си Лия. И Рахил каза на Лия: я ми дай от мандрагоровите ябълки на сина ти. А тя отговори: малко ли ти е, че си отнела мъжа ми, а ми искаш да отнемеш и мандрагоровите ябълки на сина ми? Тогава Рахил и каза: като е така, нека спи с теб тази нощ за мандрагоровите ябълки на сина ти. И така, когато Яков дойде вечерта от полето, Лия излезе да го посрещне и каза: влез при мен днес, защото наистина те откупих с мандрагоровите ябълки на сина си. И той спасне я онази нощ. И Бог послуша Лия, и тя зачена и роди пети син на Яков. Тогава Лия каза: Бог ми даде награда за това, че дадох слугинята си на мъжа си. Затова го наименува Исахар. И Лия пак зачена и роди шести син на Яков. Тогава Лия каза: Бог ми даде добър дар, сега мъжът ми ще живее с мен, защото му родих шестима сина. Затова го наименува Заволон. И после роди дъщеря, която наименува Дина. След това Бог се спомни за Рахил. Бог я послуша и отвори утробата й. Тя зачена и роди син и каза: Бог отне от мен позора, и го наименува Йосиф, като казваше: Господ да ми прибави и друг син. А след като Рахил роди Йосиф, Яков каза на Лаван: пусни ме да си отида в моето място и в отечеството си. Дай ми жените и децата ми, за които съм ти работил, за да си отида, защото ти знаеш работата, която ти свърших. А Лаван му отвърна: ако съм придобил твоето благоволение, остани, защото разбрах, че Господ ми е благословил заради теб. Каза още: кажи ми каква заплата искаш и ще ти я дам. А Яков му отговори: ти знаеш как съм ти работил и как е бил добитъкът ти при мен, защото това, което имаше ти преди моето идване, беше малко, а сега нарасна и стана много. С моето идване Господ те благослови, но сега искам да промисля и за своя дом. А той каза: какво да ти дам? Яков отговори: не ми давай нищо. Ако направиш каквото ти кажа, аз пак ще пазя и паса стадото ти. Ще премина днес през цялото ти стадо и ще отлъча от него всяка капчеста и пъстра, и всяка черникава между овцете, и всяка пъстра и капчеста между козите. Те ще ми бъдат заплатата. И занапред, когато дойдеш да прегледаш заплатата ми, моята правота ще засвидетелства за мен. Всяка коза, която не е капчеста и пъстра, и всяка овца, която не е черна, тя, ако се намери при мен, ще се смята за крадена. А Лаван каза: нека да бъде според както си казал. И така, същия ден Лаван отлъчи на шарените слини и пъстрите козли, всички капчести и пъстри кози, всички, на които имаше бяло, и всички черни между овцете, и ги предаде в ръцете на Якововите синове. И определи 3-дневен път между себе си и Яков, а Яков пасеше останалите от Лавановите стада. Тогава Яков взе зелени пръчки от топола, от леска и от явор, и изряза по тях бели ивици, така че да се вижда бялото по пръчките. Тези пръчки, по които беше изрязал белите ивици, сложи пред стадата в коритата, в поилата, където стадата идваха да пият, и като зачеваха, когато идваха да пият, то стадата зачеваха пред пръчките, и стадата раждаха нашарени с линии, капчести и пъстри.
и Яков отлъчваше агнетата и обръщаше лицата на овцете към нашарените и към всички черни от Лавановото стадо, а своите стада сложи отделно и не ги сложи с Лавановите овце. И когато по-силните овце зачеваха, Яков слагаше пръчките в коритата пред очите на стадото, за да зачеват между пръчките, а когато овцете бяха по-слаби, не ги слагаше, така че се падаха по-слабите на Лаван, а по-силните на Яков. Така човекът забогатя твърде много и придоби големи стада, слугини и слуги, камили и осли.